Как да си направите собствена почвена смес за саксии? Края на януари и се подготвяме за един наистина натоварен сезон на размножаване на растения. И за това наистина ще подобрите растежа в градината през цялата година, ако си набавите добра почвена смес за саксии, с която да пълните съндъчета и да отглеждате здрави и силни растения. През целия сезон всъщност. А в защитено пространство това позволява висок процент на успеваемост, особено ако използвате добра почвена смес. Така че тук правим някои опити, въпреки че е януари, просто за да видим, да изпробваме няколко вида почвени смеси и да можем да ви покажем. Например, това са репички, засети по няколко в една от стаблите, които проектирах. Това е CD60, която има доста малки стесняващи се клетки. И това означава, че не ви трябва много почвена смес. Но ако нямате много почвена смес, тя трябва да е качествена. И мисля, че тук имаме някои добри почвени смеси, но въпреки това има интересна разлика между двете. Единият край е скупена почвена смес, която също е добра. Няма нищо лошо в нея. Но това е домашната. И знаете ли, наистина съм доста изненадан колко добра е домашната почвена смес. Но тя е наистина специална. Ще обясня това след малко. Ще излезем навън и ще разгледаме всички различни материали и съставки, които можете да сложите вътре. И ако можете да си осигурите добра почвена смес в тава като тази, тук са засети по няколко семена, средно по 3 или 4 репички на клетка. Има 60 клетки тук. Вътре има 200 репички. Знаете ли, това е невероятно. На малко пространство можете да отгледате много растения, особено когато компостът е добър и надежден. Тук за разлика от това имаме два различни компоста. И как бихте се почувствали, ако това беше този, в който сте посяли? Сякаш това е компостът, който съм купувал. Компост без торф наистина е добър. А тези бакли бяха засети преди около месец и са били тук без отопление, но времето беше доста меко. А този тук всъщност не се продава като компост за саксии. Така че може да се каже, че до някъде не е честно сравнение. Но въпреки това, за мен има нещо нередно с този. Той е направен от дигестат, което по принцип е материал, който бих избягвал, защото според мен е малко ненадежден. Това е просто моя опит. И някои от вас може би се справят добре с него, но аз все още не съм имал успех с нищо направено от дигестат. Четете древния шрифт. Не винаги го казват ясно, когато купувате компост. Понякога този дори се нарича органичен компост. Знаете, звучи наистина добре. И така ще разгледаме това по-подробно в по-късно видео, което ще качим за пълненето на тавички следващата седмица. Нека да разгледаме някои възможни съставки. Тук има някои прекрасни материали за приготвяне на почвен субстрат. И за да ги докараме до това състояние, сме ги пресявали малко. Така че има различни възможности за пресяване. Например, колко ситно го искате. Това е пресято през сито от 12 мм, което все още съдържа някои по-големи парчета от това, което е било в компоста. В този случай парчета дърво и клонки. И това минава през метално сито, което намерих миналата година онлайн. Доста е хито. Всъщност го правихме още през 80-те. Имахме метална рамка за регло, поставена по тъгъл от 45 градуса. И хвърляш материал върху него, фините частици падат надолу, а по-едрите остават отпред и се стичат надолу на купчина. И получаваш хубав материал. В този случай това е сито с отвори по 12 мм, така че можеш да видиш, че е доста хубаво всъщност. Това е домашен компост, между другото. Но това все пак не би било идеално за малки клетки на табла за разсъд, например. Малко прекалено много от този тип материал, който няма да попречи на растежа. Въпреки че е дърво, няма твърде много от него, но и не съдържа много хранителни вещества. Имаме нужда от две основни неща. Трябват ни достатъчно хранителни вещества, защото използваме доста малки обеми или количества компост. И ни трябва дренаж. Така че дренажът всъщност ще бъде подпомогнат от това. Но ако знаете, бихте могли, поне на теория, да направите субстрат за саксии, който съдържа дървесен материал. Той ще осигури отличен дренаж, но няма да отгледа много растения. Така че ни трябва малко и от двете. И всъщност използваме точно този тук. Колкото и да е странно, има известна ирония. Това е от компостер за червей. Пластмасов компостер за червей. А другото е самият червей. Компостът пада надолу,
Също така червите могат да се изкачват през това. Ти ги подреждаш един върху друг, но всъщност това е 4 мм, което е около 1/6 от инча и това позволява пресяване чрез разклащане. Така че е малко трудоемко да се получи голямо количество, но е много практично. Напълно възможно е да се получи и прилично количество. Всъщност Адам го правеше миналата седмица, когато компостът беше леко замръзнал и това проработи много добре. Това предотврати да стане подгизнал, защото ако е прекалено мокър и кашав, такова сито няма да свърши работа. Затова, ако мислите напред и имате компост, който искате да пресеете след седмица-две, сложете го някъде на сухо, дори в навес на земята, разтерете го и го оставете да изсъхне малко, преди да го пресеете. Това е само за да подчертая, това е тавата, която току-що ви показах и репичката. Така че ето. Не се държи много добре. Това е съвсем различна тема, която ще разгледаме следващата седмица, но ето някои. Много добре вкоренени репички. Но можете да видите, че това са 4 растения с приличен размер, които растат в малко количество компост. Това е смисълът на това, което разглеждаме тук. Как да постигнем това? Тези репички са готови да бъдат засадени в земята. Между другото, те са доста големи, така че различни компости, които сме пресявали и как изглеждат те. Това е домашен компост. И е на 18 месеца. Това е най-хубавият домашен компост, който някога съм правил. И това ще бъде добро за саксийна почва. Сигурен съм в това. Миналата година направихме някои опити, сравнявайки различни компости по-отделно, просто за да видим как се справят. И всъщност този започна малко бавно, но завърши много силно. И съм почти сигурен, че бавният старт беше заради проблеми с оттичането. Когато разсадите все още имат много малки корени, а с развитието и укрепването на кореновата система, това имаше все по-малко значение. Но тук основно разглеждаме нещо за много малки корени, затова дренажът е толкова важен. И там дървесният чипс, това, вярвате или не, е дървесен чипс, пресят до 4 мм. Всъщност е на около 3 години. По някакъв начин беше доставен тук преди 2 години, когато твърдяха, че... Не, миналата година твърдяха, че вече е на 2 години. Никога не си напълно сигурен. В известен смисъл няма значение. По-важно е как изглежда. Но ако можете да го докарате да изглежда така, това е голям плюс и установявам, че това работи наистина добре. Като добавка за подобряване на оттичането, задържа въздух в компоста, както и осигурява някои полезни вещества. Така че всички тези са възможни варианти, а ето още един. Невероятна възможност. Това е компост от червеи. За първи път специално правя компост от червеи. Имали сме, знаете, червеи. Това е Aisenia fetida. Червеите не са същите като големите дебели розови земни червеи. Това са малките червени тигрови червеи. Червени кафяви червеи, много си приличат. И те са тези, които просто се появяват. Когато имате компостна купчина, ако не е твърде горещо, така че ние не се появяват в основните си компостни купчини, докато не дойде краят, когато топлината изчезне, и това е страхотно, тогава те се появяват и вие някакси... Те ще го превърнат в компост от черви, ако ги оставите достатъчно дълго. Или това, което правим там, е да имаме специална зона за компостиране с червей, където не добавяме твърде много материал наведнъж. Така никога не става твърде горещо. Те продължават да ядат и през годината добавяте материал отгоре, червите се издигат нагоре заедно с добавянето на хранителен материал. И само преди 3 седмици всъщност устъргахме този горен слой. Накрая, след 10 месеца такава работа, ги преместихме от едната страна на отделението към другата страна на отделението. И това сега е тазгодишната червейна ферма, а когато вдигнете черното фолио, виждате. Обикновено там виждате червеите, понякога дори и слепоци. И в момента обаче, понеже е доста студено и всяка нощ има слана, червеите са по-надълбоко и не винаги ги виждате. Но те все още са там. Така че това е средно, вероятно на 6 до 8 месеца. Червейски тор всъщност. Знаете, това е прекрасно, това е богато. Но това, което открихме миналата година и забелязах как в различни смеси, различни пропорции на червейски компост, около 20% изглежда отглеждат най-добрите растения. Вместо да сложа 100, пробвах с 100 и не беше толкова добре. Мисля отново, може би е проблем с оттичането. Затова всъщност съм доста впечатлен от тези репички тук. Колко добре растат при 50. Това е 50. От тази смес от вермикомпост и дървесен чипс, съотношение 50 на 50, който работи, това е смес, която работи за мен.
в момента. Не е като при теб. Не мога да ти дам перфектната рецепта, която ще работи всеки път. Защото твоят компост с червеи ще е различен от моя. Твоят дървесен чипс ще е различен от моя. Така че трябва малко да експериментираш, това е възможност да бъдеш креативен. Затова имай предвид тези две основни неща. Трябва ти достатъчно хранителни вещества. Нужна е добра отводняемост. А за отводняемостта това е причината да не използваш почва. Вярваш или не, това е домашно приготвена почва. Изглежда по-добре от всякога. Това е защото имахме слана и всъщност това е така и наречени сланова структура на почвата. Фермерите го обожават, знаеш. Ако са изорали нивите си, сланата, и хората, които копаят почвата си, също го обичат. Имаш буци, а после сланата ги разбива. Просто минаваш с гребло и всичко се разпада. Вау, прекрасни. Но според мен това не е стабилна структура на почвата. Знаеш, ако после завари и стъпиш върху нея, всичко пак ще се слегне. И това е разликата с метода без копаене, където имаш компост отгоре. Но почвата е възможно допълнение, бих казал, в малки количества. Отново забелязахме миналата година, при опитите може би 10, нещо такова би било, а ако е наистина добра почва, като тази, може да стигне до 20. Много интересно също така, разликата в теглото, има много материал вътре, затова просто проверяхме на везните. И този тук. Грубо казано, в 10 литров съд това тежеше 6,9 кг, което означава, че е около 70% по-тегло. Знаете ли, ако това беше вода, ако беше пълен с вода, щеше да тежи 10 кг. Водата е толкова плътна и тежка, така че, знаете, доближаваме се до това. А компост от дървесен чипс в сравнение беше много по-лек. 3,8 до 3,9 кг. А най-лекият от всички беше този, който очевидно не е почва или компост. Това е вермикулит, който е вид разширена скала и доколкото знам, това е естествен продукт, не е пластмаса или нещо подобно. Друга версия е перлита, подобен е. Майка ми, Бог да я благослови, в миналото използваше топчето от полистирол, което, да, сега не бих препоръчал. Но идеята е същата – да се задържи малко въздух в сместа. И основно бих използвал този вариант, когато използвам малко почва, за да балансирам тези две неща. Докато много успешната репичка там няма нищо от това. Знаете, това не е задължително, но е възможен вариант. И по същия начин, друг вариант може да бъде дървесна пепел. Това е от моята печка на дърва. Тя е доста богата на карий, обикновенно не се притеснявам твърде много за хранителните вещества, защото откривам, че всичките, повече или по-малко, си имат хранителни вещества. Но ако искате малко допълнително калий, знаете, това може би е по-подходящо, ако отглеждате домати в контейнери, такъв тип неща. А после имаме скален прах. Това е наистина тежко, отчасти защото е мокро. Това е базалтов камък, вулканичен камък. И се твърди, че съдържа много микроелементи и минерали. Все още съм малко любопитен за това. Използвал съм го без особен успех, но понякога го добавям. Просто като идея да покрия всички възможности. Това, което всъщност бих предпочел от тази гледна точка за микроелементи и минерали, е морските водорасли. Нямам такива тук. Можете да купите морски водорасли на прах и ако можете да ги намерите като зелен прах, има една компания в Ирландия, мисля, че се казва Better Plants, която продава прах от морски водорасли. Правят го при много ниска температура. Миналата година имах добри резултати от това. Сега съм го изразходвал напълно. Има и други варианти, които не съм споменал. Всъщност тези три растения, Кел, ви дават представа. Тези, вярвате или не, растат в тези саксии, двулитрови саксии, вече 6 месеца без никакво подхранване или нещо подобно. Това е резултат. Бих казал, че всички те са добър компост по свой собствен начин. Този всъщност е кравешки тор. Така че добре разложен кравешки тор. Вероятно беше на около 18 месеца, когато влезе в саксията. Не беше пресят. Това е домашният компост, но с малко повече дървесни частици от това, което току-що ви показах. И той беше пресят на 12 мм, не на 4 мм. А това много здраво растение е от гъбен компост. Знаете, това е още една възможност за вас. Ако можете да намерите гъбен компост, бих го оставил да отлежи малко. Така че обикновено, когато ви го продават, е малко пресен. И ако го оставите за 2 или 3 месеца, резултатите ще се подобрят. И вероятно няма да е нужно да го пресявате, защото това вече е направено.
Просто натрушете буците и имате различни възможности. Правя онлайн курс по размножаване на растения. Можете да научите повече там за това как да отглеждате растения. А също и в детската ми книга, която наскоро излезе, има част за размножаването и отглеждането на растения. Наистина забавно занимание с деца. И ще сложим връзки към всичко това на моя уебсайт. Имаме курс тук в края на март и курс по размножаване само за един следобед. И ще се видим в продължението на това видео, което е за това как всъщност да използвате тези компости и в какво да ги сложите. Сетих се още нещо всъщност. Аз всъщност не съм приготвил една компостна смес. Така че сега ще го направя. Ще ви покажа един начин, по който можем да го направим много добре. Може би не всички от тях. Това е 10 литров съд. Сложил съм около 8 литра от домашния компост. Дървесен чипс ще сложа приблизително същото количество. А после от гъбения компост ще сложа по-малко количество. Извинете, червеевия компост. Може би около половината от саксията там. Знаете ли, невероятно е. Чувствам, че има зранца лед в това. Тук беше много студено през нощта. Почва. Вау, трябва ми да използвам и двете си ръце. Само малко. Забелязах, че всъщност там влезе малко корен от поветица. Това е нещо, за което трябва да внимавате при почвата, корени на многогодишни плевели и също така семена. Може да има някакви семена на плевели. Малко вермикулит, просто за да балансирам почвата. 2 шепи ще свършат работа. Малко скален прах, просто за проба. И дървесна пепел, но не мисля, че ще се занимавам с това. Така че един наистина добър начин за разбъркване е пресипването. Защото когато пресипвате, получавате нещо като градиент, наклон. И това, което е на дъното на кофата, излиза. Доста по-усилено по средата. Така че всеки край в крайна сметка отива към другия край, а това, което е в средата, отива и към двата края. И само като го направите това 4 пъти, може да го направите и повече. Всъщност, ако го направите още веднъж, няма да навреди. Но сега забелязвам вермикулит. Вермикулитът е добър ориентир. Вермикулитът се появява навсякъде и получаваме хубава равномерна смес. Ето така. 2 прилични кофички. И сега имаме много хубав компост за размножаване. Може да използвате това всъщност за засяване, защото е приятно и леко, а също и за отглеждане на растения.